Иран заяви днес, че спасителните операции в пострадалите от силното земетресение райони са приключили. Това съобщи иранската държавна телевизия. Във вторник е обявен ден на национален траур в страната. При земетресението с магнитуд от 7,3 по Рихтер в неделя загинаха близо 450 души, а поне 7370 бяха ранени. Земният трус поразигра това и слава в Караманшах до границата с Ирак. От труса бяха засегнати най-малко 14 провинции в Иран. Хиляди хора са се настанили в импровизирани лагери, а много други прекараха втора нощ на открито поради страх от нови трусове след регистрирането на около 193 вторични труса. Епицентърът на земетресението е бил в Ирак, съвсем близо до иранската граница, на около 50 км северно от иранския град Сърпо-Ез-Захаб, който е пострадал най-тежко. Жертвите там са 280. Според ирански медии, жена и пеленачи са изварени живи от отломките на къща в града. В съседния окръг Далахо са унищожени 100% от селата, посочват представители на местните власти. Иранското правителство изпрати 22 000 палатки, 52 000 отдела, 17 тонова рис и 100 000 консерви на населението на бедстващите райони. Раздадени са и 200 000 бутилки с вода. Макар земетресението да се е почувствало силно в иракската столица Багдад и няколко ирански провинции, загиналите в Ирак са едва 8, а ранените 336.